И канят Джамайката. Дялото дарява 1000 евро на своите внуци.
Applaudissementi. Küçük. Küçük. Пръстене за Мерт. Ето го и пръстенчето за голямото момче. Златен пръстен. Мерт. Благодарим на дядото. Нека дядото иска още малко кючек. Посрещаме следващите баба и дядо. Джейлян, сестра на Синан, 500 евро. Поради техни уважителни причини не можаха да пристигнат. 500 евро. Искат и Джейлян да уважат с още малко музичка. Очакваме дядо и баба по страна на Филис. Нека заповядат те.
Посрещаме бабата и дядото по страна на Фелис с Яшаба на Бей. Добре дошъл на Въженака. Обърни се към камерата. Така. Въженака на Синан дарява 300 евро на младите принцове. Иска един хубав кучек. Музиката.